И здравейте, хора! Мълчи, не снимаш ти. И здравейте, днес ще снимаме така, PvP. Добре. Ох, спока. И Red 360 до мен. Обаче му се бъгна Майнкрафт и сега не може да играе. Как сте, хора? О, какъв глич. Добре. Какво стана? Гличвам се. Добре, ще релогна. Така. Добре. IP-то ще е в описанието. Влизайте тук да играете. През 5 минути има дъмъсе. Да. Има и оп. Gift Pyro. Много често ме бамват за хак обаче. Защото е много добър PvP играч. Обаче малко ми лаги. Този пък къде отиде? Не сам. Влево, обаче хаката не мога да удариш. Не, просто бях твърде инвизибъл. Това ще ми прави. Аз не съм ял лега. Не. Е, добре. Фейл. Нищо е. Добре. И след малко се връщаме. И връщаме се. Ох, мъкни, не снимаш ти. Само си подреда плошинките и скачам. И аз не. Не. Бой! Не. Ще седа и ще ги гледам. Не. Да, бате, те то биха през лега. Обичам да им пръскам с такива... Така, дай, ще го смачкаш. Ох, лаги. И аз ще... Мъкни. Само скъсах смачка зъбките. го. И ето така се мачка на PvP. Чакай, тук видях някакви. Един беше. То може да излезе да отиде на спална. Ето. Дай. Опа, пича. Айде, пич си замина. Като гледам пусна хубавите ми. Нищо, допис. Тук има брадички. Още Аз една съм брадва. брадва. Не ми пука. Не хвърляй хубавите ми. Не ми трябват. Да не би да брадвата, ще ми се щупи. Още един. Ама къде е замина? Бой. Яде леко, много уби. Скъсахме гащите. Тъпите ми пусна. Там, както виждам, има още. Мъкни. Ужас. Мъкни. Ходи си, снимай ти. Защото го нагънахме. Аре бе, за какво бягаш? Този като гледам, май иска PvP. Да. И какво като иска? Изяда Аз го. го убих на един хит, аз нямам стрендка вече. Той беше безнаградник, нормално да го убиеш. Оха. А да ти си в лава и го трепаш. Не.
Айде да се хванем на баш, че сега пак ще те балнат, защото другите ще те изклеветат, че може би имаш хак. Не. Те не клеветат, просто админа си седи. И си лети. Или аунера там, който е. Еми пак, айде. Искаш ли да видим? Еми така. Че просто ги трепиш наред. Омага, те още не са ми щупили каската. Да, само малко. Да. Всъщност аз май имам каска, ама не ми. Така, да уби го. За какво бягаш, бе? Имам каска. Имам и бутушки. Няма смисъл да бягаш. А той няма и бутушки и каска. Бе. Ти какво ми се правиш, бе? То самата те убие. Да, бе. Сказа. Тук има много хакери, ама сега какво да се прави? Да, админа уж бамва тия, дето нямат хак, ама... Той админа вместо да бамва тия с хак, той бамва... Обикновени, без хак. Да, просто те са прота. Добре, тук умирам. Не умираш. Всъщност не. Да, хич. Нямам каска. Какво като нямаш? Това не означава, че не мога да смачкаш. Трудно ще ми. Бутни го. Това ще го бутнеш, бе. Ако някой си мисли килаура, виж, че съм килаура, ето. Или хозони, тук нещо такова няма. Добре, това мисля, че беше килаура или просто беше добър. Нямаше как с един хит да би бразлега. Не, просто то като съм без каска може да ме убие през лего. Линк към текстчър пака в описанието. Ако искате да видите клипчета с други текстчър паки, пишете в коментарите. Аз всеки текстчър пак, с който съм играл, ще го оставям в описанието. Това снимам там. Десато умира. Сигурен съм. То си добър. Добре. Ама не е хак. Не, то си не е хак. Добре, не мога да повярвам, не виждам хакове. Аз ще снимам в EnderGod. Ако го знаете, би трябвало да го знаете. Ако не го знаете, в коментарите ще има IP. Не в коментарите, всъщност. Там те. Седна. Ма ти... ти седно ти снимаш. Не говори. Добре. Няма да спра. Аз не съм ял лека. Сериозно. Съм е килват. Да. В Ender честа си имам това. Invisible. Така. Искам да ви демонстрирам нещо. Добре. Knockback. Какъв knockback? Да, пак knockback. Спокойно бе. Invisible. Смачка е. Ако някой мисли, че съм килаура, да му споделя. Но... надали. Не съм килаура. Просто от много време игра PvP. Сега ме килва, да. Но надяваме се в другите клипчета и Редба да участва. Той ще участва. Просто сега има проблем с компютъра. Нещо това. Майнкрафта не му тръгва. Но надяваме се следващото клипче да е вече с мен. Хора, сега ще се върна, защото искам да му обясня нещо.
И да, хора, тук сме. Сега ще дам малко информация, докато се бия. Да, почти всеки ден ще заснемам клип, защото почти всеки ден мога да играм. И доста често ще има клипчета. Няма да са къси. Брадва. Да. Не зависи. Който иска да снима с мен, ще видя дали ще може. И така, да скачам. Но нали се сещаш, че дължината на клипа зависи от какво ще снимам. Да. Няма да са много дълги клипчетата. О, мага, 2 инвизибълките явно са тим. Добре, този се видя, че е хакер. Война. Сега пък къде отиде? Път. И се знае дали е хакнал да е Хакер е. лично. Не. Всъщност може и да е лично, да проси. Значи... Мисля сега всъщност след като умра да скочи с инвизибълката. Няма много дълго да се бия с инвизибълката, защото не ми се губи инвизибълка. Аре бе, тебе колко време ще гоня. Сега ти смалях. Да, смалях. Бей. Бой. Атха. Всяко го килна човек. Така ще се изкефа. Ще каже, че си хак, защото ще си го убил през лега. Да. Килна ме през лега, ама нормално той. Стрен двойка и сега нека да вземем визибълката. Така че да се само тия. Извинявам се много, но пак ще трябва да спра клипа, защото той сега почти си изтеглил Майнкрафт и може би ще продължим клипа заедно. Чао! И здравейте! Пак съм тук. Ето, ако искате да си репарните айтем, ето го спална, там дето ви спалнува. И тук има една табела Repair Hand и си репарвате нещата. За китовете има тук табелки, но разбира се можете и да си напишете кит, примерно Pyro, дъба, каквото ще дадем. И тук ви дава Protection 5 Unbreaking 1 и там някакъв Fire Protection. Вие ще си видите. Добре, да си вземем Ender Pearl и скачаме. Така, както виждате, съм си Invisible Set. Забравих да си имам лега, леле. То са го пребил. Ти толкова смъчка. Смъчка. Килаура е този, така че не ми се... Видях, биеше ме с Ender перлата и се телепортваше. Как си покачваш? Бам. Но... Абе ти в мен ли ще биеш, бе? Добре, скоро ще се махам. Яшлек. И се махай. Този е килаура, тъй че ще се махам. Махай се. Защото ще ми се щупи сета. Отива ли на спаун? Не. Не. Алеле, килаура, щупи ми се каската. Бутушките.
Не съм с такива бутушки, дет подскачат вече. Майко, ужас. Каската... Не, умирам. Край. What? Къде са ми бутушките? Другите. Ти нали ги използвам? Не съм. Имах 2 чифта. О май гад, сета. Нищо. Аз ще скачам още един път и... Смятам това да е за клипа. Да не става много дълъг. И... да. Днес килнах Invisible. Да стане дълъг, какво толкова? Тихо там. Бавно ще се качи. Какво стана с Майнкрафта? Нищо не става. Инсталира ли се? Не. Прой пак с... На едно място. Прой пак с някаква друга. Чакай, аз ще резна компа. Добре. Да пробвам да се старта дали ще стане. Добре, какъв хакер? Както виждате, не мога да го удрям. Дори ден, той удря през него блокчета. И той мисля, че е килаура. Значи той удря през няколко блокчета. Какво става, бе? Гличвам се. Вече се оправи. Не съм. Да, тук мога да убие. Знам, много е гадно. Не, то не е килаура, мисля всъщност. Сега те килнах. Мой... Аре, бе. Видя ли го стана на 0 и пак не става веднага? Аз умирам. Всъщност не умираш. Да, бе, само дето съм... Вече съм само по наградник, човек, и те набият ли ми 2 хита, съм до там. Плат, държа се. Те ми бият по 7 сърца или там по 6,5. Добре, това ще е, хора. Айде. Чао.